светлината на последната мобилност по проект Здрави деца, здрава Европа, стъпки към здравословен начин на живот, програма Коменски, се проведе в Истанбул от 23 до 28 май. На срещата участваха 3 учители от основно училище Свети Кирил Методий Димитровград, Славея Стоянова, Борислава Атанасова и Нина Стефанова, както и администраторът в училището Валентина Иванова. В уникалния град на 2 континента срещата премина изключително интересно и ползотворно в турското училище. Партньорите от 9-те страни – Италия, Франция, Финландия, България, Австрия, Полша, Литва, Гърция и Турция – обсъдиха последните общи резултати и дейности по проекта, картинен речник, спортен празник и изработване на DVD от реализираните добри образователни практики и културни събития. В Турция се подготвиха и финалните отчети по проекта. Обсъдиха се и възможности за разширяване на сътрудничеството и плановете за бъдещи контакти между партньорите. Особено вълнение предизвика разглеждането на природни и исторически забележителности. Църквата Света София, Синята джамия, дворецът Топкапа, Еребатан Сърнаджа, дворецът на Медуза, кулата на девойката, среща с кмета на район Бейлик Дюзю, нощна обиколка с корабче в Босфора, среща на 2 континента. Програмата на 5-те незабравими дни в Турция беше интересна и разнообразна. Завърши едно страхотно приключение, което в продължение на 2 години даваше възможност на нашите учители и ученици да имат достъп до образователните системи на други страни, да общуват с новите си приятели и да работят съвместно. Поуките и запознанства от докосването до една различна от нас религия, бит и култура разширяваше нашите хоризонти, стимулираше и мотивираше нашите екипи да работят с голям интерес и с малки стъпки да реализират голямата промяна.